Сандо. Основател съм на българската марка за люти сосове и всякакви лютовини Chili Hills. Дълги години работех в сферата на градските спортове. От 5 години насам замерихме улиците с природата и се изнесохме на село, където си основахме една малка фермичка, в която гледаме много плодове и зеленчуци, като се спряхме на разнообразието на лютите чушки. Гледаме над 40 вида люти чушки, от които правим нашите люти сосове и още 27 продукта. Много обичаме да готвим, обикаляме по цял свят. С жена ми черпим вдъхновение от различни култури, от различни кухни. Много се радвам, че тенденцията за стритфуд се развива в такава положителна насока и дава шанс на всеки да се докосне до качествена храна на нормални цени, без да се ангажира с белите покривки и ресторантите. От 3 години, може би, насам основахме и нашата дивизия за готвене Street Kitchen. С моят партньор Жоро взехме едно камионче, с което обикаляме на събития и експериментираме с различни видове менюта. С огромно удоволствие искам да ви поканя на следващата вечеря на Пакос, където ще съставим едно 4-степенно меню и ще се опитаме да внесем улицата в ресторантски условия. Като за начало сме приготвили една салата от биокиноа с сезонните плодове. Изглежда май ще се спрема на череши, но сме и между ягодите. С готин лимонов дресинг с мента. За второ ще смесиме Азия с Мексико и ще направим едни такоси. Единият ще е с филе от риба тон, терияки марината с авокадо, лайм и кориандър. Другият такос ще е с кайма от свинско и скариди с див лук. За основно ще направим един класически бъргър, но малко заигран. Той ще е от свински ребърца, бавно печени, обезкостени, с пържени картофки, кейжън, леко пикантни и домашен барбекю сос с хенеси. За десерт сме приготвили едно пикантно брауни, поднесено с сладолед и естествено люта чушка. 22 юни в 7:30 в шоу How to Make. Бъдете гладни, бъдете жадни, очакваме ви!